Вярно ли е, че който е мил с теб и че ще си мил с него, но ако нещо каже за теб или твоя приятелка, няма да е добре? Значи, първо да поясня за първата част от въпроса. Наистина, който е мил с мен, аз съм мила с него. Напукна мнението на много хора. Изобщо не съм злобна или надута и така нататък. Даже съм изключително мила и допускам хората до себе си, общувам с всички. Никога не, а, никога не пренебрегвам някого, защото примерно не е достатъчно хубав или е достатъчно гошен, така нататък, както съм чувала, изобщо не е вярно. Абсолютно, който е мил към мен и аз съм мила към него, се държа добре. Обаче, който се държи грубо с мен и всече грубо отношение, мога да съм много злобна. Много. Чак, даже приятелките ми се плашат на моменти как се държа с хората, които са направили нещо. И разбира се и за приятелките, защото когато човек ти е скъп и с този тип характер, не може да позволиш някой да го наранява или да му накърнява достоинството по някакъв начин. Така че, по-добре да не се занимава. Иначе съм много мила с хората, които са били към мен.